Ще се опитам не само по отношение на Враца, а като цяло, тъй като присъствах в четвъртък и петък на една важна среща с управителния съвет на Сдружението на общините в Несебър, където в основната тема за въздействие с централната власт, естествено, беше най-вече дискутирана и коментирана темата с финансовите корекции. Общините категорично не сме съгласни, че трябва да поемем тежестта на тези финансови корекции и всъщност чрез нас да бъде решен проблема с възстановяването на финансирането по оперативната програма. Подобни тежки финансови корекции не само ще доведат до изключително тежки проблеми с бюджетите на санкционираните общини, но поставят и под сериозна заплаха довършването и изпълнението на всички тези стартирали водни проекти, което може да доведе до още по-голяма щета на оперативната програма. Продължаваме да смятаме, че тези финансови корекции не са аргументирани, че общините не носят вина по отношение на методиката за оценяване, което е заложено в процедурите по обществените поръчки, свързани с изпълнението на тези водни проекти. Още повече, че голяма част от тях са провеждали в ситуация, която се извърши предварителен контрол от управляващия орган. Да не говорим за предварителен контрол през агенция за обществени поръчки и това, че голяма част от тези процедури са преминали през становище на КЗК и на Върховен административен съд, както е случай с община Враца. Естествено, община Враца ще си внесе аргументирани възражения, които се надяваме, че ще бъдат приети и че финансовите корекции ще бъдат отменени. Но и на спешното съвещание на заседание на управителния съвет в петък е взето и решение за спешна среща по тази тема и с премиера на Република България и търсене на решение за изход от ситуацията. Че са така договори? Сега ще ви кажа. Вярвам, че в тази тежка ситуация диалога с Министерство на околната среда и управляващия орган ще продължи и ще бъде намерено най-доброто решение и за общините, и за държавата. Петте договора на община Враца са за техническа помощ, строителен менеджмент и строителен надзор, етап 1 от реконструкцията на градската ВИК мрежа и реконструкцията на пречиствателната станция и за най-мали малък договор за около 100 000 лева за доставка на две помпи. Най-големият по стойност договор е за етап 1 реконструкция на ВИК мрежата в града. Следващия по класирането е пречиствателната станция, на трето място строителния надзор, на четвърто техническата помощ и на пето място в това така виртуално класиране е този договор за доставката на две помпи. Могли да ви попитам, така след като изразихте острото несъгласие, какво според вас на практика може да се случи, че да не се подъртят тези корекции? Какви са практическите стъпки, как вие ги виждате? Освен индивидуалните усилия на всяка една санкционирана община, които разбира се ще бъдат и координирани от Националното сдружение на общините, поемане на отговорността от държавата и поемане на ресурса, свързан с тези финансови корекции, от държавния бюджет. За този компенсационен механизъм ние настояваме от доста дълго време, тъй като не само общините като бенефициенти допускат грешки, а също така това се случва и на ниво управляващия орган, където се дават всички указания, извършва се контрола и се предприемат последващите действия, най-вече по отношение на възлагането на обществените поръчки, критериите за оценка в тях и като цяло методиката за оценяване.
Тоест, това, което ние си говорим отдавна, е налагането една плоска финансова корекция в цялата програма за сметка на държавния бюджет. Напълно постижимо е като усилие. Изцяло за сметка на държавния бюджет. Първата точка в дневния ред е една информация от Агенция за безопасност на храните, от новия ръководител. Втората точка, тя ще бъде актуална през целия месец, провеждането на изборите за Европейски парламент. Моето е по-скоро сигнал. Аз пак имаме като и музея и изглежда доставчици на винозалото или още преди това, но сега вече са едни коловози, много тежки, напълни с вода. И тъй като явно там не могат да минават колите, след като са направили тези коловози, сега са започнали да заобикалят и от другата страна по същия начин оттъпка на трава. Просто явно трябва да се вземат някакви мерки. Съсипаме напълно това да кипошо. Не само да увеличим доста инженерно, да се направи връзка с отговорното лице, което е за тази зала и да бъде официално предупреден да преустанови всякакъв подобен достъп чрез техника през зелени площи, незабавно, за да имаме и така сериозни поводи за тежки санкции след това. Долу също беше сока. Тези полагане на тръбите по водния проект предполагат ли и гарантирана среда на фирмата да възстанови зеленето площ, защото ако е за улиците, те се експлоатират. Но, например, при чардаците, буквално тежките машини са замазали всичко, не е възможно хората да поправят дивата. Да, като във всеки един, при получаването на всеки един сертификат за плащане, екип от звеното за изпълнение на проекта прави оглед на цялото трасе, което е включено в този сертификат за плащане и не се плаща нито лев, ако всички забележки, които се описват и се дават официално на инженера, който разпорежда като действие на строителите, не се възстанови всяко едно нарушение на пътна настилка, зелена площ, оградки на зелени площи, всичко, което е нанесено като щета. В момента задържаме и такъв сертификат на една от фирмите изпълнител вече втора седмица и няма да платим, докато не се предприемат действия. Там и плочки са разместени. Така, добрата диалогичност в контекста на общото усилие да се наваксват закъснения, да се изпълни проекта в срок, приключи. Знам, че проблема с плащанията е тежък, тъй като става бавно, процедурата е доста тежка, а вече извършваме проверки на всеки участък знаете, с камери, с техниката, която ВИК закупи, което забави още нещата. Знаем, че по веригата тези забавени плащания създават проблеми, но няма повече да бъдем диалогични гледна точка на една по-голяма оперативност при проверката на сертификатите с цел постигане на по-бързо темпо. Ще задържаме всяко едно плащане до когато трябва, докато не се възстановят всички щети. Вярно е, че в тази метеорологична установка на непрекъснати валежи е трудно да се възстанови една зелена площ в Кълта, но ще има и добро време за това. Ориентировъчно всички наложени актове на фирмите, които работят по водния цикъл, вече функционират за забавени и на възстановителни процедури. Не мога в момента да ви отговоря. Тази цифра няма главата. Трябва да извадим тази статистика, за да ви я предоставим. Ориентировъчно, защото направихте това.
проверки са видени? Като начало наложихме на физическите лица, на техническите ръководители. На техническите ръководители? Да, като начало. Практика по 10% от заплатите. Но ако не се правят, вече ще повтори нарушение и отиват на по-голямо сме. Аз използвам тази тема, за да наблегна и още нещо, което е важно. Не е свързано с водния цикъл. Стартира предизборната кампания. Има вече мое разпореждане, качено на интернет страницата, съм изпратил писма до всички политически партии и коалиции, които участват в кампанията. Да не си позволяват да разлетват агитационни материали на неразрешените и неопределените за целта места. Този път ще реагираме още по-бързо и по-своевременно, с риск дори да бъдем обвинени, че пречим на кампанията на някой. Но няма да позволим града отново да бъде облепен като циркаджийска ограда. Разчитам много на сигнали от ваша страна. Закона за политическите партии, там са написани. Изборния кодекс. И се налагат на националния ръководител на партията. Позволявам си да, тъй като няма да се видим след днешния ден до предстоящите празници, си пожелавам да ви пожелая весели празници, слънчеви дни дано да има такива и разбира се, както всички си пожелаваме, да намерим малко време и да имаме време за семействата си и да малко ни почиваме, защото ни чакаме много напрегната.